Здравейте! Здравейте! Заедно ще порисуваме днес. Здравейте на всички! Надявам се да ми дадете обратна връзка, дали се чува добре. Здравейте! Днес съм ви подготвила едни интересни дизайнчета. Ще се радвам да ги споделя с вас. Виждам, че има хора вече на линия. Здравейте! Да ми дадете знак дали се вижда добре. Коментар, само да видя. Да, вижда се. Благодаря ви много. Здравейте, не съм се включвала отдавна. Супер. Радвам се, че се чува. Днес искам да ви поканя и на нашия пролетен онлайн маратон, който сме подготвили. Аз и моята колежка Силвия Шовчева ще участваме в този неомаратон с две теми. Аз ще ви покажа животински принтове, как да направите с аерограф, а тя ще ви покаже арт аерография, която оставаме като изненада и ще видите в последствие. Така че за всички, които не сте видяли, да знаете, че от 22 февруари стартираме нашата пролетна онлайн фиеста, маратон, всичко, което си представите. Ще направиме всяка вечер от 22 февруари, пак повтарям, ще направиме всяка вечер различен лайв с различни тематики, с нашите инструктори. Ще видите нещо различно. Който иска да получи повече информация, може да пише на всички страници, на които отговаряме ние. На страницата на Термиш Официал, Ника Нагел България, Ника Нагел Арт Скул. На всички страници ще може да получите повече инфо за предстоящото ни събитие. Казвам, стартирам от 22 февруари аз с животински принтове. Надявам се, че това, което сме ви подготвили отново, ще бъде много интересно за вас. 21 преподаватели, инструктори с различни теми, които ще ви заредят с много емоция за предстоящата пролет. Предстоящата пролет, цветност, която да дарявате на вашите клиенти. Какво съм ви подготвила за днес? Сега ще обърна камерата да видите нещо много бързо и много интересно. Надявам се да ви впечатли, защото резултата, който се получава с нашия Airbrush, е невероятен и една малка тайничка ще ви дам днес. Обръщам камерата, за да видите. Ето вижте какво съм ви подготвила. Сега ще направим и нещо цветно, тук е в бяло и черно, но много интересна закачка има в тези декорации. Аз лично, ето вижте, подготвила съм си, при мен има черни удължители, за да си спести малко време и нанасям от Royal Velvet или Чист Velvet на другата ни основна марка, това е Ника Нагел. Ето, може да видите, перфектна основа за Airbrush. И тук съм си подготвила няколко принта. Какво друго съм си подготвила? Това е чурпогашник. Ето вижте, този чурпогашник, това е дебелата част. Взимате си чурпогашник и отрязвате ето тази дебела част. Сега ще ви демонстрирам пред вас. И ще видите колко идейно се получава. Едно парченце си режете. Разтваряте. Това е по-дебелата част, която имате. И си правите умишлено няколко бримчици. С ножичката. И издърпваме. Ето вижте как си постигаме нашия ефект. Това, което ни е необходимо на нас, ни трябва. Тук можем да дръпнем някоя друга бримка. Както се получи. Ето вижте, станаха доста големи. И какво ни трябва? В случая съм подготвила на черна основа ще работя. Ни трябва просто бяла бейсик боичка, номер едно. Така.
разбивам добре, поставям в аерографа. Така. Проверявам дали всичко е наред. И сега ще ви открия едни бързи тайни. Взимаме си, ето видиме, в случая ще направим просто чиста. Поставяме просто по този начин. Можем само в средата да съсредоточиме повече бяло и концентрирано, а в края да е опушено, леко сив нюанс да се получи. Насищам, подсушавам. И моментът на истината. Вижте. Ето нашия резултат. Вижте, по различен начин зависи от ефекта, който сте направили, бримките, които сте направили. Вижте какво се получава. Тук ще използвам шаблони. Например, шаблон. Ето тук съм си намерила едни пеперуди. Това е шаблон 248. Които са прекрасни. Там да си намеря. И какво правя? Първо си нанасям пеперудата. Тук ще направя с две пеперуди. Вътрешната част. След това си взимам съответно, я да видим кое ще ми пасне. Ето така. Много финна струя. Да видим какво се получи. И сега отлепваме шаблоните внимателно. Вижте колко интересно се опушва на места. Ще стана като луна. Много интересно. Се получава изключително бързо. Същия такъв модел можем да използваме. Съм си подготвила, тъй като наближава 8 март. Ето вижте, тук има едни страхотни, прекрасни момичета, дами, които аз преди малко използвах и се получи много добре. Примерно ще използвам ето тази по-мъничката. Ще я центрирам. Може би ето така. И тук взимам то, вижте как налагам примерно така. И какво правя? Започвам
да опушвам по края. Махаме първо. Ето вижте как изглежда и сега. Това е изцяло по ваше усмотрение и проба и тест. Съответно да видите какво би могло да се получи. Ето как се получи. Вижте примерно предишната как се получи. На този принцип. Въпрос на предпочитание. Бихме могли да използваме, сега ще ви покажа, да смесиме серия пастел. Знаете, че серия пастел е серия, която има... има, сега ще не мога да направя още един, тъй като имам бяла боя, да я изпръскам. И примерно сега ще вземем ето. Да речем, вижте, опъвам. Серия пастел е цветна серия, която има бяла боя в своята основа и можете директно, вижте тук леко, само ще прелея. И в долната част трябва да ни се получило ето, по този начин, вижте, омбре, как прилива и черно. Поглеждайки го така, много трудно може да разберете кой цвят сте използвали предимно. Затова, ето, сега ще употребиме, примерно, цвят от серия пастел. Изпръсквам си. И ще изберем примерно два цвята, ще прелееме два или три можем. И пак по същия начин, примерно, вижте, използвам, да речеме, синьо, бледо-розово, ето тези два цвята. Разбивам ги много добре. Вижте, ето, работила съм с бяла боя, без да правя никаква промивка в случая, просто си разбърквам боята. Чакайте, че току-що си омазах цялата ръкавица с синя боя. Не съм я затворила добре и се получи лека авария. В случая сложих розовото. Вижте как красиво се украсих. Можем, тук примерно бих могла да използвам ето тези пъзели, за да ни стане по-интересен дизайна. Така. И да видим пъзел, може би ето ли дали ще пазне. Това е от шаблон номер 337, за който е важен. Аз ще ги упомена и в лайфа. Да речем. Ето, така. Поставили сме нашите шаблони. Взимаме си
И просто поставяме и започваме да преливаме. Преливаме розовия цвят. Надявам се, се вижда, чува се. Боичката ми свърши, вижте, имам синьо в нея, розово и директно нанасям синия цвят. Вижте как преминавам от единия цвят към другия. И започвам. Така, можем да добавим синьо. Можем, примерно, да добавим малко зелено в края. Без да пускам мрежата. Подсушихме и премахваме. Да видим какво се получи сега. Връщам си пъзелите в моето прекрасно тефтерче. Вижте, аз умишлено съм оставила разстояние между тях. За да видите, за да се... Ето. Получава. Имаме още едно. Ето, вижте. Много бързо и много лесно, а същевременно интересно се получи като вариант. Можете да използвате всякакви варианти. Тук имах едни Мики Мауси, между другото, които отдавна се каня да пробвам, да тествам. Ето вижте, това са от различните шаблони. Имам и с панделки. Много сладки и симпатични. Имам още един удължител, който бих споделила с вас. Ето примерно, ето този Мики Маус. Внимателно. И разбира се, една голяма дупка ще използваме. А така, вижте, леко в страни имаме зелен цвят, примерно. Вижте каква покривност има върху черната боя. За да си изразходвам боичката. А сега ще пробвам ето този цвят. Пастел номер 8. Сега използвах остатъка от пастел номер 6. И сега ще тествам, между другото, малко експериментирам в момента. Само малко да си чистя. Така.
за да направя примерно панделката, да я направя в друг цвят. Свърши капчетата. Изключително икономични са боите, като използваеми. Искам да се настихи добре. И мога в края да опуша леко със същия цвят. И сега ще видим какво се получи. Експериментирам. Вижте, до тук изглежда много добре. Ето и този вариант. Да, можеше тук по края, което не ми пречи. Лекичко. Може да прелея просто ето по този начин и вижте колко добре се получи като омбре. Преди да махна самата мрежа, можеше да добавя още един цвят. Няма да го пипам повече, мисля, че така се получи много добре. Ето вижте още няколко варианта на бързичко спретнах за вас. И аз мисля, че се получиха много интересни. По този начин можете да използвате тази техника и съответно да създадете вашите прекрасни дизайни. Надявам се да съм била полезна. Благодаря ви, че бяхте с мен тази вечер. Искам да поканя тези, които се намират близо до Сливен, град Ямбол. На 21-и тази седмица, в неделя, ще бъда в град Сливен и ще проведеме първо ниво от аерография в маникюра. Това е опознаване на работата с аерограф, начин на пръскане и изобщо много тънкости в тази необятна сфера на изкуството. Надявам се, който има възможност да дойде и да се запознаеме с тези от вас, които не се познаваме, и бих била щастлива да ви покажа тънкостите в аерографията. За мен беше удоволствие и до нови срещи!